преди половин час проведох разговор по телефона с един от служителите на екипа на Енергопро. За втори път пробиват дупки за съответния стълб, пада. До такава степен се напоява земята и все още не е укрепен самия стълб. Обадих се на областния управител господин Ковачев, за да поставя въпроса явно на по-високо ниво и оттам вече да поставят проблема на управителния съвет на Енергопро. Защото не може да бъдат без осигурена техниката и момчета и да си свършат работата. Към настоящия момент това е ситуацията и аз очаквам да ми звънна, да ми кажат какво ще правим. Тази вечер или утре ще продължават. Да разбереме, че хората и населените места, които са зависими от този стълб и там той е трафопост, тая подстанция, остава на същото положение, същите хора продължават. Да, сега остава на същото положение, остават на същото положение и другите села, които не са зависими от този стълб, а от други трасета. Това са пак Чилнов, повтарям, Банецка, село Кацелове, сами се обадиха преди малко една от улиците с възрастно население. Защото екипите на Енергопро са извън населените места и още не са влизали вътре да оправят електропреносната мрежа в населените места. И затова остава и частично бедственото положение. Продължавам, докато не бъде оправено всичко. Военни, помощ от военни. Нямаше нужда от тях, защото те изправят стълба, но трябва явно с бетони да се укрепи. То не може в пръста да се слага стълб и да виси 20 кВт ток. Значи, това е просто смешна безумие някакво. Yes. Просто това дружество не ти върши работа, нека да го казах и в интервюто. Това е проблема. И няма кой да им каже на тези хора да осигурят служителите с съответната техника или са ги пуснали, даже и с износени дрехи и обувки. Без инструменти. И очакваме да се решават тези въпроси. Проблема е, има и друго, че вътре в населените места ние се обадихме на началника на Енергопро за две могили, нямаме и право общините дори да наемем и частни фирми и да ги пускаме да оправят поне вътре в населените места. Дори бях склонен и това да премина и в това направление, да могат вътрешно тук да бъдат възстановени жици, трафопостове, да бъдат пуснати по къщите. Дори това нямаме право да го правим. И съм поставен пред един така факт, е хубаво госпожата не скажете, има решение. Да. Те решение е много, само че трябва да нарушаваме закон. Така ни е направено законодателното уредба в България. Но то така може да продължи и още два дена, три дена да не успее да един стълб да държи в шах толкова хора. Да. И помпите долу работят с агрегат. Утре мога да кажа две и кажа, ами скъпо ни излиза нафта, мога да спрат помпите и пак да останем без вода. Само направо изумено това, което едно дружество частно може да се позволи в България да се прави. И да не може да му се търси отговорност. Не, тук отговорност най-вероятно ще бъде потърсена. Те или иначе с областния управител разговаряхме, ще искаме и инициираме среща с управляващите там от това дружество, с настояване да има бъдещи инвестиции. Не може без да инвестира тук в мрежи, в стълбове и да чакаме всичко да не е наред през зимния сезон. Това е проблема, че нищо не са инвестирали тези хора. Дори сервитутите не си почистват.